ден продължава заедно с професор Вили Лилков. Здравейте и добре дошли, професор. Радвам се да ви видя. Няколко теми така съм намислила да обсъдим с вас. Първо искам да започнем с чисто политическия въпрос на национално ниво, по-мащабно. Синя София става Синя България и ще участва в националните избори. Това съобщихте във Фейсбук създателите на формацията. Вие, Жаклин Толева, Иван Сотиров, Петър Москов и Стефан Иванов. Трима общински съветници имате в София към момента и на практика формацията беше създадена преди кметския вод през есента на 23-та. Защо в момента Синя София става Синя България, т.е. качвате се още едно стъпало отгоре и влизате в надпреварата за парламент? Накратко казано, удовлетворяваме очакванията на хората, които се появиха след местните избори. Тогава получихме много обаждания от цялата страна. Този проект, който е оценен явно като успешен, а и ние го оценяваме като успешен, да прерасне в Синя България. От друга страна има отдавна очакване за нещо ново и нещо сериозно в дясно, което да се появи. Така че ние вървим заедно с нашите симпатизанти в тази посока. В момента обявихме един апел към други десни партии, които могат да се присъединяват и вече в нашата коалиция, подчертавам, това не е нова партия, това е коалиция от партии, се присъединиха и Българска нова демокрация, Консервативна България. Днес ще проведем разговори с Атлантическия съвет, който като неправителствена организация също ни подкрепя. И така, в преговори сме с някои земеделски формации. Моята мечта, лично казано, е да съберем това разпиляно дясно в едно, с всичките поуки, които имаме от годините и грешки, които сме постигали, и да дадем алтернатива на избирателите. Добре, ще влезем още по-навътре в детайлите по отношение на призива. Само да уточним нещо. Влизате в надпреварата само за предсрочните парламентарни избори или и за евроизборите? И за евроизборите. И за двата, да, вота. И ще направим листи във всичките многомандатни райони. Вече имаме определени водачи на някои места или по-точно кандидати за водачи. Така че работата можем напредва. Можем ли да споменем имена? Или... Не, разбира се. Докато не ги регистрираме, няма добре смисъл да се обявяват, тъй като все пак ние водим преговори и всички нови формации, които се присъединяват, присъедини си Радикал-демократическата партия, всички нови формации дават по един собствен представител в така наречения коалиционен съвет. Т.е. коалиционният съвет нараства със всеки ден. Добре, призив към всички десни партии в България за коалиране. Включва ли този призив и ППДБ? Този призив е отправен към всички. И ние сме публикували нашите принципи и идеологическата рамка, в която ще се движим. И някакви разговори имали ли сте изобщо с тях някога? Той звучи малко сме нереалистично, може би те да се присъединят към вас, към момента, към днешна дата, имам предвид. Има и един друг въпрос, който те самите трябва да изяснят за себе си. Те дали са десни партии изобщо и дали са дясна формация ППДБ. Други въпроси, че казвате те експлуатират... го с известно намигване и виждате политики, които не отговарят на дясните политики? Не, казвам го съвсем сериозно, защото през годините оттам няма ясни сигнали каква тази коалиция, точно каква е. По-скоро тя е либерална формация, но политиките, които води, не ни дават основания да смятаме, че са десни. Други въпрос е, че много десни избиратели гласуват поради липсата на друг избор, гласуват за тях. Но разочарованието е много голямо от тази коалиция, която се направи в последната година. Аз признавам си, бях удовлетворен, че се направи такава коалиция между ГЕРБ, СДС и ППДБ, но очакванията на хората не бяха оправдани в никакъв случай. От къде сте по-близо вие като формация? До ГЕРБ СДС или до ППДБ, ако влезем в хипотезата, че сте част от 49-я парламент, но не в броя депутати, много в който може много да управлява. Много е трудно това да се каже. Ако някой започне да разсъждава на тази тема, просто ще спекулира. И все пак. Ние сме десни. Това е.
което можем да кои кажем. Кои са по-десни? ГЕРБ, СДС или ППДБ? Не мога да кажа, не мога да определя. Политиката им в последната година беше толкова объркана. На кого? На ППДБ или на коалицията като цяло? На коалицията. Такова харчене на пари... На не коалицията, искате да кажете. Аз не искам да се подигравам и да вкарвам тези нюанси. Те сами се наричат така. Се наричат, може би, поради неопитност и си сложиха това леке, както се казва, на сглобката на формацията, която представляват. Политиката, която водеха в последните години, в последната година, беше насочена към едно абсолютно харчене, безконтролно. Виждаме, че ние се отдалечаваме от първоначалните цели, които поставихме за влизането еврозоната, в еврозоната ми. Разбира се, това беше един от фундаментите, дори на подписката, която аз организирах с мои приятели в подкрепа на създаването на евроатлантическо мнозинство в парламента и правителство, което да следва пътя, евроатлантическия път на България. Така че има голямо разочарование. Между другото, гледах наскоро едно проучване на една сериозна социалистическа агенция. На въпроса отношение към парламента за първи път се появяват общо 64% разочарование и отвращение. Представете ли си докъде стигна българската политика? Ние какво да говорим за ляво и за дясно в този парламент, в който всичко се разми и всякакви норми и граници на нормалния политически разговор и разговора за политическото бяха прехвърлени. Откъде смятате, че ще вземете разочаровани избиратели? Ние не търсим разочаровани избиратели, ние търсим десни избиратели. А много от десните избиратели не гласуваха. В последните години виждате, че има около 70% отказ от гласуване. Тоест залагате по-скоро на процента, онзи процент, който не гласува, а не толкова на негативен вод, който да съберете вие. Негативен вод винаги се появява, но той се появява във всички посоки. Или наказателен вод. Той се появява във всички посоки. И към БСП вероятно ще отиде, и към ГЕРБ ще отиде, но ние предимно се обръщаме към десните избиратели, а именно те се отеглиха в последните години от гласуване. Добре. Приземяваме се вече в столичния общински съвет. Ви предлагам, тъй като времето ни не е особено така голямо. Разбира се, когато вече имате готовите листи, отново ще ви поканим и трябва да има предвидимост пък в крайна сметка и за избирателя. След изборите, ако сте вътре в парламента, с кого ще работите, пак ще ви го задам този въпрос. Тогава надявам се да имате и отговор. Сега, в столичния общински съвет няколко теми в момента доста сериозно лашкат напрежението. Единият скандал е, че има или няма чистка на служители в СОС. Нов скандал от групата на ГЕРБ СДС в столичния общински съвет отправиха обвинения към кмета на София Васил Терзиев. Цитирам, че 325 служители са освободени от общината и районните администрации. Градоначалникът и заместникът му по финансите скочиха срещу подадената информация и я определиха за манипулация. Какво виждате вие като един от лидерите на Синя София и общински съветник? Наблюдавах внимателно този дебат, тъй като това беше предмет на питане, което беше отправено към кмета. Оказва се, че нещата не са толкова трагични, че да могат да бъдат наречени чистка. Имайте предвид, става въпрос за 24 районни администрации на буквално градове от ранга на големи и средно големи градове в България. Една част от тези 325 човека са били пенсионирани и немалка част от тях. Друга част отиват на държавна работа. И една част от тези, които са напуснали, се оттеглят заедно с заместник-кметовете, заедно с екипите, в които те са работили като част от политическия екип на столична община. Така че, ако се погледнат числата за текучеството в столична община през годините и това, което се е случило в последните няколко месеца, не може да се говори за тотална чистка. Все пак, имайте преди 325 човека са разпределени между 24 района и голямата общинска администрация на столична голяма община, както я наричаме. Тоест, така, че според вас, няма криза. Според Синя София, чистка на служители в общинската администрация, в общината няма. По-скоро може да се каже, че единици са били тези лица, които са отстранени от работа поради ясно ярка политическа окраска, както се казва. Но не можем да говорим за скандал. По-скоро имаше опит за скандал, но числата показват съвсем друго. Пак ли политически е мотива за този скандал, който се разрази? Разбира се, вижте, столичния общински съвет е политически орган и в него има всичко. В него има както много експертна работа,
така и много политика. В него има както много солидни и сериозни решения, така и опити за подхлъзване на противника понякога, което се играе като политическа игра. Вижте играта на ГЕРБ, която беше с избора на председател на Общинския съвет. Те дълго време буквално блокираха възможността да се избере председател и когато вече видяха, че нещата отиват към сглобяване на едно мнозинство, което да избере, председател се присъединиха към него. Същата беше играта им по отношение на бюджета. До последно те търсеха начин този бюджет да бъде провален. В момента, в който видяха, че има съставено мнозинство и че бюджета е толкова подобрен, че вече може да бъде прият, те се присъединиха в последните 12 часа, буквално не 24, 12 часа, тъй като вечерта в 7 часа преди приемането на бюджета, те гласуваха против в финансова комисия. На другия ден сутринта гласуваха за. Това е политическа игра и търсене на политически дивиденти. Част от тях е това питане и този скандал в кавички, който се опитаха да заформят в Общинския съвет. Добре, и още нещо. Имаме ли криза с боклука? В София имам предвид. Бих казал, че силна е думата да кажем криза в момента. Силна. Но силна е думата криза в момент, да кажем, че тя е в момент. Но има наченки и ако ние не поставим нещата на правилните позиции и не ги наречем с истинското име днес, може след време София да изпадне в криза. Какво виждаме в момента? Само да отворя една скоба и да прочета чисто информативно за нашите зрители, за да обясним и ви питам директно да обясните после и вие какво всъщност се случва в завода за боклук. Този завод, който говорихме с вас, върнах ви назад във времето, защото аз не си спомнях точната година. Преди 15 години е открит, нали така? През 2015-та. 2015, значи 9 години? 8 години функционира, вече 9. Добре, а вместо да произвежда РДФ, т.е. горивна смес от отпадъци, и така да се намали депонирането на сметища, боклукът просто преминава през него и директно се заравя на близкото депо, затварям цитата. Вярно ли е това? Част от него. Сега ще кажа няколко числа. По първоначалния проект, завода за третиране на отпадъците, който е сърцето на цялата система за управление на отпадъците, трябваше да произвежда около 43% висококачествено гориво, което да отива в инсталация за изгаряне в Топлофикация София. Така. В резултат на което да се намали количеството на ползвания газ с 11% и да падне дори цената на парното около 10%. Това беше идеята. 43% висококачествено гориво. Само 10% от входящия отпадък трябваше да се депонира и така беше изчислено и депото за отпадъци. 43% се изгаря, 10% се депонира, а другата част от отпадъка се рециклира и се използва за други цели. Компостира се и така нататък. Каква е ситуацията днес? Това гориво не се изгаря в инсталация в Топлофикация, т.е. там възможността да получим някакъв бонус от поевтиняване на парното и намаляване на консумацията на газ, тотално е забравена. Какво се прави с това гориво? То не само, че не е високо качествено, то има по-ниски показатели от първоначално набелязаните, изпраща се в циментовите заводи. В момента само в един циментов завод в Бели извор. За това удоволствие, което си позволява в кавички столична община, е заплатено от 2016 година, от началото до края на 2023 година, 26 милиона лева. А колите, които го транспортират до циментовите заводи преди и до Девня, мисля, че и до Бели извор, ако не се лъжа, са изминали 7 милиона километра. 175 обиколки на земното кълбо са направени излишно поради провала на идеята за създаване на инсталация за оползотворяване на това РДФ гориво. В момента циментовите заводи не могат да поемат цялото това количество на РДФ-а и част от него отива в депото. И към тези 10%, които би трябвало да се депонират от входящия отпадък, се добавят и РДФ. И какво се получава? Освен, че сме занулили възможността да получаваме ползи от РДФ-а, че се изгаря в Топлофикация, ние в момента пълним депото с много по-високи темпове, а то е разчетено с определен период. Така че се създава криза. Слушам ви и се чудя, и всъщност този въпрос, който ми идва, това означава ли, че изобщо София има работещ завод за боклук? Има,
който обаче работи при тези параметри и произвежда не това, което, за което е създаден и не това, за което са платени милиони левове. Кой носи отговорността и колко години това нещо се случва? Сега, тази година ли работи по този начин завода или това е така тенденция от няколко години на сами? Ето това е големия въпрос. И сега тук може да тръгнем на две посоки. Едната посока е да търсим отговорност и да се караме кой е виновен. Той работи така от доста години. Той работи с много по-голям персонал, който, разбира се, пак е недостатъчен от първоначално разчетения. Не мога да кажа колко пъти повече. Втория път е да кажем ясно на софиянци и да кажем: господа и дами, положението е сериозно. Ние така не можем да продължаваме и трябва да намерим и да намерим алтернатива. Какво се прави в момента? Какво може да се направи в момента? Изобщо дискутирате ли го това с вашите колеги? В момента е това, което се прави, че се карат ГЕРБ и ППДБ, кой е виновен. И ходят и правят панири на депото и размахват папки и се уличават кой е виновен, а другите казват: вие сте виновни, другите казват: не, вие сте виновни. Едните казват: вие не управлявате добре, те казват: ние ще се поправим. И вашата визия, вашата гледна точка, теглям чертата, оставаме на страни политическото его. Какво може да се направи, за да заработи както трябва? Точно за това, внесох питане към предната сесия, към кмета, с един прост въпрос. Всички тези неща аз му ги изредих в питането. Да. Какво възнамерявате да направите, за да може системата за управление на отпадъците да постигне тези параметри, които са заложени в нашите стратегии? За съжаление обаче, заместник-кмета по екологията отсъстваше и питането го прехвърляме за сесията, мисля, че на 25-ти. Тогава ще чакам отговор. Мен ме интересува следното. Не кой е виновен. Кой е виновен ще го решава евентуално някакъв арбитраж, някакъв съд, някакви експерти и така нататък. Мен ме интересува какво трябва да направи кмета и как да му помогнем ние, за да излеземе от тази задаваща се криза. Действително кризата, която може да ни връхлети след време. Кога? Не мога да кажа. Ви попитам, кога е това Един време? От въпросите ми е с какви темпове се пълни депото за отпадъци и на колко години е разчетено. Отговора, който получих в писмен вид, казват: ние тепърва ще направим измервания, те може би и са готови, за да ни се отговори. Тепърва ще изясняваме параметрите на тази криза. Но ме интересува политически какво трябва да направим всички заедно с кметската администрация, Да не видим. да се караме, както се карат в момента ППДБ и ГЕРБ СДС. Да видим, на 25-ти казахте ще е заседанието, дали ще получите тези отговори и следващия път, когато ми гостувате вече по-близо до предстоящите избори с отговори за избирателите, за разширяване на коалицията, ще ви попитам отново, за да видим какви отговори сте получили. Това е изключително важен въпрос, защото към тази тема аз добавям една друга тема, която мина малко така... На финала сме, да. Бързичко я маркирайте. Служебният кабинет отмени решението на правителството, с което се погаси дълга на Топлофикация. И в момента, защото е нерегламентирана държавна помощ, и ще питат Европейската комисия. Така. Ако се окаже, че държавата няма право да погасява дълговете на Топлофикация, към тази криза с отпадъците ще добавим и криза с Топлофикация. 1 млрд. 600 млн. лв. Тоест, две основополагащи системи, които гарантират сигурността на нашия град, са поставени под риск. Това са големите въпроси, на които трябва да се спре Общинския съвет, правителството, парламента, защото в момента в София живее всеки четвърти българин. И това са много сериозни въпроси. И тогава всичките въпроси взаимоотношения между партиите, кой е виновен, отиват на заден план. Не ги вълнува това. Не ги вълнува хората как си говорите, какво се карате. Важното е да се решават проблемите. Точно за това в политиката трябва да влезат хора, които да разсъждават политически и да решават такива кризисни въпроси. Благодаря ви, професоре. Ставам и ви изпращам от студиото. Драго ми беше още веднъж. Успехи ви чакам отново преди изборите.